Този метод на риболов е просто измама. Няма нужда да регулирате плувката, просто хвърляте въдицата, за да ловите риба. Този нов тип двойна кука против дъно с подвлака се използва. Докато във водата има големи риби, можете лесно да хванете десетки килограми. Той комбинира принципа на европейския метод за риболов против дъно. На базата на обикновените двойни куки се добавят донапренена плувка и тежко сферично плъзгащо се кейшко. Без значение как хвърляте, куката и стръвта винаги могат да останат окачени на дъното. Това решава проблема, че традиционните двойни куки са лесни за окачване на стръв и лесно потъват в кал и водорасли. Куката влиза във водата и куката и стръвта автоматично плуват на дъното, което улеснява намирането им от рибата. Рибата първо изяжда плаващата стръв, когато влиза в гнездото, а процентът на улов на риба е особено висок. Може да се използва с ръчни въдици, морски въдици, скаристи въдици и въдици за примамки. Тези, които обичат риболова, могат да го опитат.